Далеч не всички пластмасови продукти могат да се рециклират. Огромна част от полимерите, които използваме всеки ден, завършват пътя си на бунището или в инсталации за изгаряне. Една българска компания е на път да промени това. Паветата на Wasteful са направени от нейлонови трубички и отпадъчна пластмаса и са донесли множество награди за екипа. Но като всяка стартираща компания, така и Wasteful са минали през период на трудности. Първите им прототипи са изляти с помощта на котлон и кухненски тиган. Разговаряме с Иван Боров, инженер Александър Николов, технолог и учен от Института по минералогия и кристалография към БАН. За това дали нерециклируемата пластмаса има нов живот, какво е общото между иновативната пътна настилка и отпадъчната шлака от заводите. Здравейте, господин Боров, благодаря ви много за участието в това интервю. Здравейте. В момента държите две павета в ръката си. Да. Кое е вашето и кое е конвенционалното познато бетонно паве? На пръв поглед изглеждат близки, но са тотално различни. Това, което държа в дясната си ръка, е конвенционално бетонно паве, а това, което държа в лявата си ръка, е нашата трета разработка, нашия трети прототип, който е доста интересен, защото е композитен материал от пластмаса и индустриален отпадък. И благодарение на това, че смесихме двата материала, успяхме да направим иновация в настилките. Преди да поговорим по-конкретно за самата технология за това ново ПВ, нека да поговорим защо е нужно да има такова ПВ, за разлика от тези конвенционални познати бетони такива. Най-важното нещо е, че трябват нови материали поради простата причина, че материалите до момента са били използвани по начин, по който са се използвали от стотици хиляди години. А ние искаме да иновираме благодарение на това, че използвайки отпадъчни материали, както в нашия случай ние използваме 97% отпадъчни материали, докато в едно конвенционално ПВ има много малко отпадъчен материал и в същото време се отделят много въглеродни емисии. Това е причината, поради която ние се насочихме към нашето ПВ, където въглеродните емисии са намалени с 3,6 пъти, а пък също така теглото на нашето ПВ е наполовина на теглото на едно бетонно ПВ. Това намали въглеродните емисии при транспорта. Въпреки че е по-леко, то е не по-малко здраво. И това можем да го докажем и в лаборатория, както и го направихме с един много интересен и прост тест, така че да мине един 40-тонен самосвал през него без да го нарани. Така че то е изключително здраво, но е наполовината от това леко. Как възприема, ако мога да нарека, строителният бранш, тази нова технология, идеята за паветата да бъдат произведени по устойчив начин и всъщност как дойде идеята за това да направите устойчиви настилки? Идеята се възприема доста трудно в България, докато в Германия, ние в момента сме в една акселераторска програма в Мюнхен. Там е доста по-отворена индустрията, просто защото са готови за самата идея. Тя дойде от това, че аз живея в центъра на София и въпреки това доста голяма част от настилките са в много лошо състояние. И си казах, защо не може да намерим решение на една устойчива настилка, която да може да бъде достатъчно здрава, в същото време да е направена от нещо, което хората смятат за отпадък. Ние точно заради това в нашия стартъп обръщаме внимание, че отпадъка може да бъде превърнат в един строителен материал, независимо, ние започнахме с ПВ, но могат да се направят керамиди, тухли, облицовъчни материали, изолационни материали. Идеята дойде от това, че има настилките са в лошо състояние и вярваме, че може да дадем по-добро решение на това и то с отпадъчни материали. Казвате, можем да дадем всъщност колко човека формират екипа? В момента сме 4 човека. Екипа е много интересен и разностранен. Казвам интересен, защото всеки от нас е много съсредоточен в това да линеарна икономика към кръгова икономика, защото вижда проблемите в това и ги вижда в дългосрочен план. А в същото време пък има различни интереси и допринася това не просто да правим павета, да създаваме добавена стойност от отпадък. Споменахте колко е важен екипът за напредъка на тази идея, колко е важно финансирането?
За момента ние сме на такъв етап, че до момента сме успели да достигнем доста добро ниво на идеята, но без финансиране не може да направим следващата стъпка. Затова на този етап финансирането ни е изключително важно. Казвам, достигнали сме на добро ниво, защото спечелихме над 4 награди на местно и на европейско ниво, но тези награди ни дават увереност, че сме на прав път, но в момента ни е нужно финансиране, за да продължим напред с разработката и с пилотното производство. А кое е това следващото ниво, за което споменахте? Следващото ниво е да сертифицираме продукта, да доразвием рецептата и да преминем към пилотното производство на продукта. Къде ще се произвеждат тези павета от нерециклирана пластмаса? В България или на място, където има други градове с друг и сравнително големи количества отпадък? Искаме, нашата визия е да се всеки един продукт да се произвежда локално, така че да може да там, където отпадъка, там да се произвежда инфраструктурата. И по този начин да може да затворим кръга, защото във всяко едно населено място по света, независимо България, Германия или Швейцария, няма значение къде, навсякъде има отпадък. И навсякъде има нужда от инфраструктура. Затова ние искаме да направим фабриката мобилна в контейнер, така че продуктите да се рециклират и да се произвеждат на място. И това ни е целта, да направим това пилотно производство. Първо в България, да го изтестваме и след това да продължим напред и в другите страни. Здравейте, разкажете ни каква е разликата между тези два прототипа на вашето ПВ, което държите в ръцете си. Здравейте, тук мога да ви покажа две ПВ-та и двете са наши прототипи. Първият прототип е изцяло от рециклирана пластмаса и с вграден пълнител пясък. Но тук, както виждате, горната повърхност е от пластмаса. Има такива продукти, разработени по целия свят, в Африка, в Азия, навсякъде. Но тук най-големия проблем е, че поради действието на УВ лъчите и износване се отделят ежедневно, ежеминутно малки парченца микропластмаса, което реално не решава проблема с пластмасата. Затова ние доразработихме нашия продукт, достигайки до този прототип, където вече имаме един защитен слой от гелполимер. Значи имаме една база, която от рециклирана пластмаса с вложен пълнител, в случая може да бъде също отпаден продукт, като пясък от филтри или натрошено стъкло, може да бъде индустриален отпадък, като шлака и други. А пък вторият защитен слой е от гелполимер, като гелполимерите също могат да бъдат направени почти изцяло от отпадъчни продукти, като пак домена шлака, летяща пепел от тецове и други различни индустриални отпадъци. По този начин имаме УВ защитно покритие, което защитава пластмасата и също една висока износоустойчивост на материала, създавайки един продукт, който да бъде устойчив във времето. Споменахте износоустойчивост, но на идване към вас видяхме, че имаше сняг по улиците и бяха ползвани препарати против сняг. Това ПВ може ли да издържа на тези препарати? Да, разбира се, когато се прави един материал, той трябва да отговаря и да издържа на съответните условия на експлоатация. В случая ПВ-то, разбира се, ще трябва да издържа и на високо натоварене, и на висока износоустойчивост, а както и да има добро сцепление, за да не се хлъзгат автомобилите. Така че този материал ще издържа, да. Колко време отне разработването на тези прототипи да засигнете до финалния такъв? Ами, може би около година, години нещо, но в крайна сметка за един материал да излезе на пазара изисква огромен период от време, в рамките на години, може дори 5-10 години някой път да се забавят нещата, защото е доста трудно да се навлезе на пазара, да се вземат сертификати, да се направи по точна линия. Така че има още много голям път да извървиме и в нашия случай ние се нуждаем така от финансиране, тъй като машините за производство на тези прототипи са относително големи, струват пари. Ще издам една малка тайна, с която се надявам да амбицира младите експериментатори. Ние сме правили това ПВ, нагрявайки пластмаса на един най-обикновен тиган
нагрявайки тиган, разтапяме пластмаса, добавяме пясък, бъркаме, общо взето като малки деца, всъщност ние постигнахме един прототип, който реално може да бъде направен и с машини и с същото качество. Въпросът е, че ние, за да направим нашите пробни тела, ни изисква много време. Това да топиме на тиган ни отне около няколко часа, а пък когато имаме машина, ние ще можем много по-лесно да експериментираме и да достигнем до оптимални рецепти и да разработим материал. Щом вече има готови машини за такъв тип настилка, това означава ли, че вече на места по света, може би и в България, се прилага този тип павет? Да, има подобни машини. Те, разбира се, не са конкретно направени, особено за двуслоен материал, но могат да бъдат пригодени. Така че не е проблем. Да, значи технологията не е някаква супер сложна. Говорим просто за нагряване, хомогенизиране и екструдиране. Мисля, това си доста елементарна технология, както се казва. Въпросът е, че тя е в голям мащаб и не може всеки да си позволи такива машини. Трябва и място, където да се разработват. Така че... Благодаря ви много за това интервю. Пожелавам ви наистина машините, от които имате нужда.